Здравейте! В днешното видео ще разгледате с мен фигурките от Минису. Има такова огромно разнообразие от фигурки, че направо са направили кули от тях, а тук имам едни много сладички ключодържателчета. Аз такова разнообразие не съм виждала, исках да изкупя абсолютно всичко. Вижте пък какви уникални фигурки на Зоотопия намерих, а тези хамстерчета са много яки. А за любителите на принцесите специално съм ви снимала тези фигурки. Също така супер готини фигурки, които са от различни приказки. А това е кутията, която е към тях. Ето какво може да ни се падне. А това е кутията към фигурките на Зоотопия. А това може да ни се падне. Също така ми допаднаха тези фигурки. А това е кутията към тях. Също така какво може да ни се падне. Последвайте за час-две, за да видите коя от фигурките ще си взема.